Здравейте всички, аз съм Готика 47 от VHSTV и днес ще ви кажа какво е портал. Не вярвам да има хора, които не знаят какво е портал, но случайно, ако някъде има някой, който е живял под камък или не е излизал от мазето си през последните няколко години, аз ще ви покажа какво представлява портал. Това е една игричка с много, как да кажа, интересна механика. Тя всъщност е като нова версия на една игра, която беше създадена преди много години. Много малко хора знаят, дори аз не знаех за нея, докато не излезе на портал. И тъй като пичовете от Valve са харесали идеята, са наели разработчиците на предишната игра, на която се надявам скоро да направя видео, ако случайно не намеря някъде в интернет, да направят портал. С почти същата идея. Сега нека започнем от самото начало и ще ви показвам точно как работи играта, какво се прави и каква е историята. Добре. Събуждаме се. Има таймер. Има радио, което пее изключително весела музичка. Ясно виждаме кои копчета трябва да използваме, за да се движим. Има туалетна, която, разбира се, работи. Това е на... What? Welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all enrichment center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from... Turn back. The portal will open in 3, 2, 1. Добре. Надявам се, чухте историята. Ние се събудихме тук. Фокио радио, махни малко. Тихо, разказвам история. Събудихме се тук, не знаем нищо, един компютър ни казва, че ще правим тестове в Aperture, нали? Мозъка ми е малко спрял, защото е късно. И пред нас отварят този телепорт и без него ние виждаме себе си. Ние сме жена. Ние сме жена, облякана в оранжев джумпсуит. И имаме някакви странни нещица на краката си, които ще обясня малко по-рано. Значи идеята на портала е така. Влизате в оранжевия портал и излизате от синия портал. Влизате в синия портал и излизате през оранжевия портал. Надявам се, че схванахте идеята. Това е така работят порталите. Сега ще мълча, когато гласът говори. Също така тези малки спекове да на време са нормални, тъй като това е Source игра. Това е пъзъл игра. Значи натиснете E, за да вдигнете обекта. Нека видим какво става. Случайно огромно червено копче. Добре, огромно червено копче работи, но вратата не се разваля. Каква е идеята? Също така ще се опитам да направя епизода възможно най-кратък, защото играта е доста кратка. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science material emancipation grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science weighted storage cube. Богът ни каза, че не може да прекарваме никакви чужди тела през това поле. Ако случайно вземем това купче и го прекарваме от тук, то ще изчезне. Иди преди, че това все още е туториала и играта е доста кратичка и не искам да ви спойлвам, но няма никакъв шанс да ви покажа геймплей без да ви спойлна някои от пъзълите. Това е доста трудно за мен. Енче историята е следната. Вие се будите тук и не знаете нищо, смисъл. Този компютър ви казва, ще правим тестове, ще използваме телепорти и така нататък. И това е смисъл, това е цялата история, която знаете. Бавно ще разберете повече и повече за историята си. Също така, о май гад, радио. Те радиото, между другото, в началото не бяха тук, те бяха аднати, когато беше обявена, малко преди да бъде обявена, доколкото помня, портал 2. И имаше някаква схема с тия радиота да бъдат занесени на различни места и казваха разни странни неща и издаваха странни звуци. И в звуците имаше криптирани картинки, които водяха до сайтове. И в сайтовете, когато са логните с някаква тайна парола, влизат и излизаха някакви картинки и така се обяви портал 2 и о май гад! Да, беше много интересно, в смисъл аз не се занимавах с това, защото нямах тогава портал едно купено в Steam, но беше интересно да следя как хиляди хора се занимават с тези пъзели. Та, извинявам се, че говоря глупости. Нека продължим напред.
Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt aperture science heavy duty super colliding super button. И, о май гад, по-голямо дълго имаме за копче. Нека влезем тук и вземем това. След това да излезем от тук. Не знам да имаш смисъл да излезам. Така ще го оставим тук и това ще отвори вратата. Ефектите на дълго облагане на бутона не са желателни. Не са част от този тест. Трябва да знаете английски, за да разберете историята ни, че играта няма да е интересна. Играта, въпреки че... Да, побърхвам съм. Играта, въпреки че е доста кратка, има доста приятна история. Само под кратка имам предвид, не е някаква игра, която ще играете 20 часа. Не помня точно с колко време обратнах, но рекорда беше няколко минути. А имайте предвид, че в световния рекорд се използва татски много бъгове. И... Very well. Merci, please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Добре, мерси. Хуморът в играта също е доста приятен. Тук що компютърът GLaDOS ме предупреди, че very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you... Това е интересно. To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus. Да. Компютърът сказа GLaDOS. Това ще ви го спомня. Смятам, че не ви интересува чак толкова много. Добре, вече може да създаваме портал. Вече, за жалост може да създаваме само син портал. Скоро ще може да създаваме оранжев. Или жълт, както някакви хора казват. Аз съм сигурен, че това е оранжево, но това е жълто пък. Добре. Също когато минете през това филд, всички портали, които са създали, ще изчезнат. И продължават към следващия тест. Игричката беше доста известна, когато излезна. Не вярвам да има хора, които не знаят, но все пак се надявам някой някъде да не знае за тази игра и да види клипа ми и да я свали или да я купи, защото мисля, че е безплатна в Steam, не съм 100% сигурен. Аз имам безплатна в Steam, даже не знам кога се появи в Steam. В този тест явно няма никакви опасности от типа на... Кейк, кекс, торта. Бе, явно има опасност от торта. Както виждате, пъзелите са лесни, играта не ви обяснява почти нищо, но ви остава сами да се сетите, че трябва да направите това. Също не може да... What? А това е било отгоре. Това става, когато прекарате нещо през филда. Нека прекараме радиото. Дръж ще мъкне. Мъкни радио! Holy fuck, това беше крипи звук, особено през 3 часа сутринта. Добре, също така, скоро ще направя клип на Портал 2. Направих клип на Портал 1, защото реших, че ще е тъпо да направя клип на Портал 2. Преди да направя клип на Портал 1. Ето го, ето къде вляво ще излезне едно копче. Надявам се. Копче? Да, копчето би трябвало да излезне, в момента е лоудинг. Вляво ще има едно копче, наснете копчето за клипа на Портал 2. Или просто изгледайте клипа до края. Welcome to test chamber 4. You're doing quite well. Мерси, мерси. Fuck your radio. Оп, взех го! Иначе порталите се слагат с левия бутон и десния бутон, за жалост нямам втори бутон. Все още не съм взел другата част от девайса. Once again, excellent work. Thank you, GLaDOS. As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Мерси, мерси.
Да, видиш ти нещо като първите 20 минути от портал. Ага, тук може бат го... неща на гойте неявно. Интересен. Нямайте спринт, имате само скок. Клякане. А, да. Окей. Okay. Здравей, Weighted Companion Cube. You're my only friend. Фак! А също така не може да прекарвате портал през портала. Това забравя да го кажа. Не може да правите така. И да вземете това. Окей. Okay. Та-да! Радио? As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Да, как good чуете. Job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2... 3, 2... Oh my god, разкарай се радио, знаеш какво? Fuck off! Готов не излъга, че няма да ни наглеждат. So creepy. Добре, нека продължим натре. Радиото не трябва да издават такива страшни звуци. Имаше май achievement за тия радиота, не съм сигурен. Аз силно ви препоръчвам тази игричка. А, обаче имайте преди, че loading time е доста дълъг на някаква нивата. Така клипа става към 12 минути, което значи скоро ще трябва да го спра, защото не искам да ви спомня цялата игра. While safety is one of many enrichment center goals, the Aperture Science high energy pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization. Please be careful. Реално не предупредиха, че това нещо ще ни спари също така. Откъде чувам радио? Фак. Аха! Радио! Аха! Фак! Повярваш, че съм го взял, но както да е. Имаш преди, че играта става много по-забавна по-нататък, когато вземете и втората част от портала девайса си. Портал гън? Да, портал гън, точно така. Не знам какво да кажа за друга за играта, освен че е много яка. Смисъл, ако обичате пъзели и приятна история, това е играта за вас. Също така, ако случайно не може да се оправите с мишка и клавиатура, това не е играта за вас. Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Good. Oh, just now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Oh, she's listening. Ако случайно гледате този клип и не искате да се спомните пъзелите, не играйте играта няколко месеца, забравете клипа ми и тогава играйте. Също така, дори да ни гледате в портал едно... всъщност... Не, това ще е лъжа, която ще да ви кажа. Ще да ви препоръчам портал 2, дори да не сте играли в портал 1, но аз ви препоръчам всъщност първо да изиграете в портал 1, за да знаете точно за какво става дума в портал 2. Тъй като историята там е доста интересна. В смисъл, там е повече история. Дори пъзи... не е просто... пъзава игра. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck. Да, ако случайно докоснем тяло една, ще умрем. Поне аз така разбрах. Нека пробваме така. Е, безкрайни портали. Опа! Yes, успяхме ли? Надявам се, че успяхме.
Не, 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 не. Аз успях. I am master of portals. Ух, приятно. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. А, да, но. Защото ако умрем, ще е много неприятно за мен. Не обичам съм умрял. Бззът. И продължаваме към лоудинг скрина. Не смятам, че сванахте горе-долу идеята, трябва да сложите портали, да решавате пъзели и реално да не умирате на някои от нивата. Докато един компютър ви наглежда постоянно, не виждате други хора, не комуникирате с други хора. Дори не комуникирате с компютъра. През цялото време мълчите. The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it. Да, предупреждат, значи този тест е... А, нека пробваме какво стане, ако сложим купчето тук. Ти ще бъде радиото. Знаеш, че... Извинявам се за досадната музика, която се повтаря постоянно. Но просто that's life. Също така, оп! Минахме през партикъл бима и кликаме. Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. Изглеждаме така, ако случайно се чуете. О, здравей, радио! Ноу, май портал. Силно ви препоръчвам играта. Това е една от тези игри, които... Как да обясня? Е забавна. Втората игра е повече от пъзъл игра. Тя е изживяване, бих казал. Историята е много по-важна от порталите. В смисъл, на мен лично не беше толкова интересно да ми давам пъзълите, отколкото да следвам историята. Hello again. To reiterate, Добре. Мерси, компютър. Мерси, Гладус. Опа. А, да. Тук учим за моментума. Ако случайно паднете от високо и минете през горен портал, вие ще се изстрелите с сила. И да, забравях ли да предупредя, че ако случайно ви става лошо от игри, трябва да не играете тази игра? Не. А да, сега моментума. Сега ще научим малко моментум. Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not. Ко? Стига с толкова лъжи, моля. Добре, продължаваме напред. Пак ще вън урадил някъде. Аха. А, what? What? Добре. Стой си там, радио. Алюмба! Momentum. A function of mass and velocity is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out. Окей, ще вън каш. Воу. Смятам да изигра още един пъзъл, най-вероятно. Не коментирам кой знае колко играта, но ви сами сващате идеята. Не сказах, честно казвам, на кой знам да казвам играта, е супер. Ако, ако не сте играли, играйте, задължително трябва. Иначе се случат лоши неща в света. Ако имате в Steam безплатно, играйте. Ако нямате в Steam, купете си. Ако не можете да се купите, свалете се. Препоръчвам да играете портал. След това свалете си една портал 2. The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment. In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it. Май това беше грешка. Радиото. Моят най-голям враг. Следахме един портал горе, надявам се, че там беше пътя. Окей.
Също трябва да изчакам малко. Здравей, Портогън. Идеята за самата игра ни я коментирах. Тя е страхотна идея. Смисъл, факта, че трябва да решавате портали. О май гад, мозъкът ми. Да решавате пъзели чрез портали. От този вид. Е доста, бих казал, уникална. Поне аз не бях виждал, когато портал излезна. И въпреки, че проста идея, пъзелите могат да са много сложни. В портал 2 можете да играете пъзели правени от различни играчи. As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in. Subject hometown, here. Също така имайте преди, че не може да слагате портали на черни повърхности. Това забравяй да го спомена. Може да използвате само бели повърхности, които не се движат. Това може би ще да е по-важно, каза с началото на играта, но айде сега. Също така може да правите това. Чайте, къде може да направим едно огледало, да се огледаме хубаво, защото изглежда така. Вие сте Чел. Ако сега се чуете героя, се казва Чел. Името на героя беше намерено в файловете на играта. Не знам защо имам чувство, че не съм на максимум видеонастройки, за което съжалявам много, но... Това е портал! Няма да спойвам повече, съжалявам. Това беше всичко от мен, бързо гледахте и... Ако случайно сте играли портал, кажете какво мислите за играта. Ако не сте играли портал, веднага свалете! Бай-бай!